Здравейте, ученици! Ходили ли сте в зоопарк? Какви животни сте виждали там? А в ботаническа градина? Какви интересни растения видяхте там? В животинския и в растителния свят има голямо видово разнообразие. Има много научна литература, енциклопедии, телевизионни и интернет канали, посветени изцяло на видовото разнообразие на планетата. Естествено, че има и още много неоткрити и неизучени интересни факти за растенията и животните. Подготвила съм ви текст, който вие трябва да прочетете, да помислите и да кажете думите, които са най-подходящи за него. Но първо запишете ги в тетрадките. Ще ви дам малко време. Да разберем сега дали сме открили правилно липсващите думи. Елените пасат трева. Те се хранят с растения, затова се наричат растителноядни животни. Вълците се хранят с месо. Те са месоядни животни. Месоядните животни се наричат още хищници. Дивата свиня е всеядно животно, тъй като се храни с растения и дребни животни. Човекът е от групата на всеядните. Да видим какво разбрахме от текста. Животните се хранят с растения, са растителноядни. Животните, които изяждат други животни, са месоядни или хищници. Животните, които се хранят с растения и животни, са всеядни, т.е. ядат всичко. Човекът влиза в категорията на всеядните. Сега ще ви дам малко време да помислите и да запишете отново животни, които се срещат в гората и животни, които се срещат в населените места и фермите. Започнете. Готови ли сте? Сега нека ви покажа и моите предложения. Да видим, имаме ли съвпадения? Във фермите можем да срещнем много животни. Крави, овце, кози, патици, кокошки, пуйки, зайци, коне, магаре. А в населените места, освен това, може да се срещнат и кучета, котки, гълъби, врабчета, лястовици и много други. В гората пък живеят мечки, зайци, фазани, сови, диви прасета, язовец и още много други. Гората е дом и на катерицата, таралежа и кълвачът, но тях можем често да ги срещнем и в населените места. Те са се почувствали достатъчно защитени, за да живеят сред хората, но това не означава, че са готови да бъдат домашни животни. Те просто са се приспособили. Темата на днешния урок е как животните и растенията оцеляват. Запишете я в тетрадките си. Погледнете изображенията. Те са разделени на две категории – домашни животни и диви животни. На първите изображения виждаме домашен заек и див заек. Какво изображение ще сложим над вълка? Кое домашно животно произлиза от вълка? Правилно, това е кучето. Кое диво животно отговаря на прасето? Дивото прасе, още дива свиня, глиган, да. Дивата патица на кое домашно животно отговаря? Точно така, на домашната. Хайде сега да видим верни ли са нашите отговори. Чудесно! А знаете ли по какво още се различават домашните животни от дивите? Човекът е създал благоприятни условия за живот на тези животни. Осигурил им е храна, подслон, вода и всичко, което им е необходимо. Тези животни са загубили своите приспособления за оцеляване в природата, но са се здобили с други. Домът на домашните животни е фермата. Там е тяхната среда на живот. А сега запишете в първа точка от урока среда на живот. Както видяхме в предишната задача, в гората живеят вълци, лисици, мечки и други. Там е техният дом. Там е тяхната среда на живот. Във всяка среда на живот условията на живот са различни. Има места, на които е много горещо през цялата година. Такива са пустините. Там рядко вали дъжд и трудно се намира вода. Има места, където е много студено през цялата година. Такива са условията на Северния полюс. Там има много сняг и ледове. Тук виждаме животни от джунглата.
Там е тяхната среда на живот. В джунглата има голямо разнообразие от растения и животни. Там е влажно и топло. В моретата живеят делфините, различните риби и водорасли. Морето е тяхната среда на живот. Под водата живеят растения и животни, които не могат да живеят на сушата. Близо до реките и езерата живеят животни и растения, които имат нужда от вода всеки ден. Фламингото, например, намира храната си във водата. Хипопотамът прекарва по-голямата част от живота си във вода. Корените на водната лилия са напълно потопени във вода. Птиците прекарват голяма част от живота си, като летят. Тяхната среда на живот е високо в небесата и по дърветата. Там те са защитени от хищници и намират летящи насекоми, с които се хранят. За да могат по-бързо да излитат при нападение, те правят гнездата си високо в клоните на дърветата. Всички животни и растения в природата се приспособяват към средата на живот по различен начин. Те правят това с цел да се предпазят както от неблагоприятни условия, така и от техните врагове. Сега запишете втора точка – предпазване от врагове. Как животните се предпазват от враговете си? Те го правят чрез различни приспособления. Да разгледаме изображението. Заекът, например, има дълги задни крака, за да бяга по-бързо и да прескача препятствия. Има дълги уши, за да чува надалеко. Лястовицата има специфична форма, за да може да лети много бързо и да може рязко да сменя посоките на летене. Тя е много издръжлива на летене. Шаранът плува бързо, има люспеста и хлъзгава кожа, която му позволява да се изплъзне от нападателя си. Също така цветът му е такъв, че от повърхността трудно може да се забележи под вода. Някои животни имат бодли, черупка, дебела кожа, които ги предпазват от захапките на хищниците. Могат да имат и специална окраска за прикритие и предупреждение. Има животни, които променят цвета на козината си през различните сезони, а други приемат цвета на околната среда. Някои животни притежават цвета на средата, в която живеят, за да могат да се сливат с нея. Например, жабата е зелена, за да се забелязва по-трудно, когато се намира на листо. Листарката е насекомо, което прилича не само по цвят, но и по форма на листо. Такива насекоми се забелязват много трудно в природата. Хамелеонът пък има способност да променя цвета си според средата, в която се намира. Някои животни имитират с окраската си очи на хищници или увеличават визуално размера си. С това правят с цел да изплашат своите нападатели. Върху крилата на някои пепероди окраската имитира очи на хищник. Пълнът също има подобна опашка. Освен това, когато я разпъне, той визуално увеличава размерите си. Този гущер пък има приспособление само за увеличаване на размера си. Така те казват: много съм страшен. Други животни имат окраски в ярки цветове – жълто, червено. Така те съобщават: опасен съм. Кобрата, освен с окраска, издава и предупредителен звук с опашката си. Такива животни са много отровни. Няколко любопитни факта. Опашките на гущерите и зайците се откъсват, когато бъдат хванати за тях. Така става и с пипалата на морската звезда. Откъснатите части израстват отново. Таралежът, бодливото свинче, рибата балон и ехидната се предпазват чрез бодли. Таралежът се свива на кълбо и така се предпазва от хищниците. По-бавните животни са предпазени с черупка. Те могат напълно да се скрият в черупката си. При костенурките и рапаните черупките са много здрави. Черупката на охлюва е по-крехка. Но всички черупки имат способността да зарастват. Знаете ли, че прилепите издават ултразвуци, които са недоловими за човешкото ухо? Чрез ехото, което улавят, те могат да се ориентират напълно в тъмна среда. Бебето кенгуру се ражда много малко и недоразвито. Едва 1 грам.
В торбата се храни от млечните жлези на майка си. Там то прекарва първите 10 месеца от живота си. Това позволява на майката да е по-бърза в опасна ситуация. Както животните, така и растенията имат своите средства за предпазване от врагове. Шипката и капините имат бодли по стеблата си. Това позволява на животните да ядат само плода и да запазят растението. Магарешкият бодил и кактусите също имат бодли, но има и животни, които са се приспособили да ги използват за храна. Парили ли сте се на коприва? Власинките по листата отделят парлив сок. Това се случва, когато нещо се докосне до листа. Краставицата пък има много твърди власинки по листата и стъблото, почти като игли, и когато решите да си наберете краставица, трябва да знаете, че боде почти колкото кактус. Восъчният слой по листата ги предпазва от насекоми и болести. Той прави листата по-твърди и гладки. Восъчният слой защитава листата на растенията и от горещини. Сега запишете трета точка – предпазване от студ, горещини и суша. Как се предпазваме ние от студа? Разбира се, обличаме топли дрехи, стоим вкъщи на топло, а когато е горещо, обличаме тънки дрехи, търсим сянка, когато слънцето е много силно, или пък ходим на море, басейн, за да се разходим с водата. А какво правят животните в природата, когато е студено? Сменят си козината с по-гъста, натрупват подкожни мазнини, трупат запаси за зимата. Някои животни, за да не гладуват през зимата, заспиват зимен сън, нарича се още хибернация. Други пък, лястовиците и щъркелите, например, не са успели да се приспособят към зимните условия, затова те отлитат на юг. Мигрират. Белите мечки и тюлените имат много подкожни мазнини, които спомагат за задържане на топлината в тялото. Мечката, освен това, има и гъста козина. Тя е бяла, което й помага да се слива със снега. Пингвините се предпазват, като живеят на големи групи. Когато има снежна буря, те стоят допрени едни в други, за да се топлят. През есента, когато се застуди, дърветата също се подготвят за зимен сън. Сокодвижението в дървото се намаля и то заспива. Листата опадват, което спомага за олекотяване на клоните. Това предпазва дървото от счупване при обилен снеговалеж. Опадването на листата също помага за спиране на сокодвижението. Листата на бора и елата са зелени цяла година. Те са дебели, здрави и покрити с восъчен слой, който ги предпазва от измръзване през зимата и загубата на вода през лятото. Слонът има големи уши. Когато ги размаха, освен че охлажда тялото си външно, той намаля и вътрешната си температура. Също така използва хобота си, за да се напръска с вода и кал. Калта помага на животните, като ги защитава от пряката слънчева светлина. Някои растения свиват листата си, за да се предпазят от силната светлина и горещина. Ако видите в зеленчуковата градина свити листата на доматите, те не са болни, просто им е горещо, имат нужда от засенчване. Животът в пустинята не е лесен. Там рядко вали дъжд и е много горещо. В пустинята трудно се намира вода. Затова камилата се е приспособила да издържа без вода няколко дни. Тя може да изпие 10 кофи вода наведнъж. Има гърбица, в която складира водата си. Кактусите пък имат дебело стъбло, в което съхраняват вода. В редките случаи, когато завали, с плитките си и дълги корени, засмуква водата паднала върху земята. За да губи по-малко вода, той има малки листа, наподобяващи игли. А сега, нека да проверим какво сме научили. Да видим кой как се предпазва от враговете си. Разгледайте внимателно и помислете. Кой има отровна кожа? Кой се предпазва чрез рогата си? Кой изпуска лоша миризма при опасност? Кой се катери по-бързо? Хайде, ще ви оставя да помислите малко. Да видим сега верните отговори.
Кой има отровна кожа? Отровната жаба. Разбира се. Как разбираме, че е отровна? Тя е жълта. Казва, аз съм опасен. Кой има рога? Африканският бивол. Кой изпуска лоша миризма? Скункса. Скунксът е интересно животно. Участва в много анимационни филмчета. Ако усети опасност, веднага изпуска неприятна и много силна миризма, която кара нападателят му веднага да избяга. А кой се катери най-бързо? Маймуната. Маймуните живеят предимно по дърветата. Те имат здрави и силни ръце и пръсти, които им помагат бързо да се хващат за клоните на дърветата, а дългата им опашка им помага при катеренето. Сега да проверим за кого се отнасят следните твърдения. Има дълбоки корени, за да засмуква повече вода от почвата. Има игли вместо листа, които ги предпазват от измръзване. Свиват листата си, за да се предпазят от власинките, бодлите, пърливият сок и восъчният налеп служат за растенията, живеещи изцяло във водна среда, се наричат. Изчаквам ви да помислите и ще видим отговорите. А сега да разберем отговорите. Дърветата имат дълбоки корени, за да засмукват повече вода от почвата. Боровете и елите имат големи игли вместо листа, които ги предпазват от измръзване. Растенията свиват листата си, за да се предпазят от горещина. Власинките, бодлите, пърливият сок и восъчният налеп служат за предпазване от враговете. Растения, живеещи изцяло във водна среда, се наричат водорасли. Браво! Справихте се чудесно! Надявам се днес да сте научили много интересни неща за средата на живот на животните и растенията, за тяхното приспособяване към тази среда на живот. Дано да ви е било интересно. С вас успяхме и да упражним знанията си. Ако искате да научите още интересни факти за животните, може да потърсите в някоя библиотека, енциклопедия. В тях има много информация, снимки на животни, растения, на средите на живот. Там са описани и самите приспособления на живот на всяко едно от тях. Може да потърсите информация и от други ресурси – телевизия, интернет, различни списания и следващият път да ни разкажете нещо интересно, което сте научили. Това беше от мен. Благодаря ви за вниманието. Усмихнат ден!